Бях заснела поредица от видеа в училище и някои от тях все още не съм качила, като днешното, това, което ще видите сега. Реших, че периода е малко странен да го кача, защото никой в момента реално не ходи на училище, но си помислих, че може и да е забавно и да ви разведри. И заради това реших да кача едно от тези видеа, които останаха. Надявам се да ви хареса, надявам се да ви е забавно докато го гледате и ще се радвам да ми споделите как протича онлайн обучението за вас. Кой клас сте, как се чувствате, кое ви харесва в това да учите от вкъщи. Пак казвам, надявам се видеото да ви е забавно, да ви е смешно, не е толкова дълго, но скоро ще кача още едно от тази поредица. Това е. Приятно гледане! Добре, ученици, кой има желание да бъде изпитан днес? Не да бъде изпитан днес, да бъде изпитан днес, не да бъде изпитан днес, днес. И кой има желание да бъде изпитан днес? Само не номер 12. Само не номер 12. Не, Изабел, спри. Не го мисли това. Така ще си го предизвикаш. Мисли се за друг номер от класа. Например 13. Не. Твърде близко е до твоя номер. 21. Да. 21. Гора от ръце. Добре, нека да е по мое желание. Днес е 3. След 3 дена ще бъде 6. 6 по 2 е 12. 12-ти номер да заповядам на дъската. Може ли да отида до туалетна?